На това видео ще разгледаме работата на турбодекодер втора-трета генерация Audi Volkswagen Group или VAG 2.3. Има особености при работата с инструмента, когато работим втора генерация. Това е патрон на Audi 2010-2011, оригинална ключалка. Да вметна, че само на оригинални ключалки се работи. Тестер ключ за проверка на състоянието на бравата и на ориентацията. Влизаме, далечен стоп, близък стоп на зелена точка, поглеждаме, зелените точки са отдясно, ориентационната точка на декодера трябва да е надясно също, за да съвпаднат пластините с пиновете на турбодекодера. Също така установяваме, че влиза лесно, без да закача и да заяжда. Това е нашата ключалка. Зануляване на инструмента. Средно колело назад, задно колело наляво до точката, която е на седмата линия, до бялата точка, и през тези дупчици, тук и тук, тук и тук, от другата страна също, извършваме зануляване, като влизаме с този инструмент в дупката, леко под наклон, виждаме, че излиза от другата страна, заставаме под самия пин и го натискаме, за да стигне максимално висока позиция. Това е деликатна история за зануляването. Не трябва да се бърза, инструментът трябва да е смазан, трябва да знаете къде бъркате и къде отивате и какво натискате, иначе ако го вкарате на грешно място, натиснете грешното нещо, може да щупите инструмента. Това е единственият начин за зануляване, този. През дупчицата, нежно и внимателно, при положение, че линията ви е на точката, завъртяна наляво. Така. Това се прави от двете страни инструмента, 4 от едната, 4 от другата, след което връщате задното колело надясно, средното колело напред и се получава ключ с нарязан първи код на него. За ориентацията казахме, ориентация две точки, дясна ориентация, държим инструмента в средата, влизаме нежно до край. Сега, нещата, които са важни за VAG 2, това е, че в неутрално положение, когато сте влезнали в патрона, без да отваряте кодовото колело, достъпа на кодовете, на пластините до кодовете, държите го в неутрално положение и правите една-две помпи до край, наляво с задното колело и връщате надясно. Така. След което отваряте средното колело, появява се Stop Points и номера на скала. Давате напрежение наляво, стоп на първа линия, връщане, разклащане, смяна на посоката на напрежение, стоп на първа линия, връщане, разклащане. 5-6 пъти се повтаря това с стоп на първа линия. След това се вдига на втора линия. Много е важно това да става в реда, в който ви казвам. Трета линия. Ако дадете напрежение и усетите, че това съпротивление на задното колело е много голямо и не можете да преодолеете, да стигнете до линиите, просто намалявате напрежението, така че за да не изнасилвате инструмента. Трета, няколко пъти, четвърта линия. В един момент тръгва. Сега, за да сме убедени, че ще вземем точния код и ще можем да заключим, защото много вероятно е да не може да заключим. Както ни е тръгнал, заставаме си на завъртяно положение, прекарваме линията до точката, наляво, нежно и внимателно, и разклащаме пак по посока на перото, или така, не така. Трябва да следваме посоката на перото. Ако е завъртяно, ето така трябва да го разклащаме. Не е нужда да го насилваме, просто
нежно трябва да се разклати. Правим проверка на другата страна и вече отключва, заключва без никакъв проблем. За да излезете от патрона, както сте линия точка, хващате средното колело нагоре, надолу и напред до цялостното му прибиране, след което връщате надясно задното колело и излизате. Това са начините за влизане, излизане и отваряне. Четенето на ключа става пак линия точка, където разклатихме, и може да видим разлика в дълбочините на самите пинове. Единица, тройка, двойка, единица. Самата височина вече на доста от вас е ясна и можете да го прочетете. Ще ви покажа отваряне на тази ключалка, която е А4, А6 или въобще не знам каква е колата, която седи за тази ключалка, но интересното при нея е, че нейният превъртащ механизъм изключително лесно се активира и просто съвсем малко тя тръгва да превърта и не можете да отворите с други инструменти или е трудно и така нататък. Турбодекодерът може да се справи с това нещо, занулявате го. Внимателно от дупките си бъркате в тях и изравнявате пиновете в максимално висока позиция. Подпирайте инструмента, не го дръжте във въздуха докато го занулявате, защото се огъва и няма да издържи дълго. Трябва да се подпира просто при зануляване. Връщаме на дясно задно колело, затваряме средното колело, тестер ключ, това е BMW, това е ВАК. Далече от целта, сега сме на целта, зелена точка, две точки зелени надясно, втора генерация, дясна ориентация, средно хващане тук, влизаме вътре, отваряме, не го отваряме, стоиме си затворени. В неутрално положение правиме 2-3 оборота до край, ляво-дясно, след което отваряме, даваме напрежение, стоп на едно, стоп на едно. Просто напрежението в този патрон е много малко, което давам, така че аз си преценявам в кой момент, като го засилвам и превърта, и просто не го засилвам толкова много напрежението. И пак прогресивни помпи отзад, първа линия, втора линия, трета линия и така нататък. В един момент тръгва. Вие видяхте, че стигнах почти до точката, като всичките ги минах прогресивно, но в един момент тръгва. Правим финалното помпане до точката, разклащането задължително, за да може да работи като ключ. След което в неутрално положение, както сме напомпали до точката, горе надолу и навътре средното колело, прибира се, надясно задното колело и излиза. И единствено тренировките вече са важни за усвояването на самата манипулация. Благодаря за вниманието.